Секунда ми дайте или пък две, от чисто нов план нуждаем се. Досещам се какъв ще е, за да измамим стражите. Без остър взор, какъв позор, ще ги подмамим в затвор. Ще бъдем хитри, няма спор, и няма да има от тях отпор. О, да! Щом изчезне този проблем, ще хапнем всички на корем. Ще хапна аз, ще хапнеш и ти, щом изчезне стражата в миг. Много добре! Много добре! Много добре! Много добре! Свежо месце ще хапнем с теб. Много, много добре! Капан за тях ще създадем, в него ще попаднат те в плен. Ще падат скали в някой тесен каньон и после ще пада ужасен купон. О, птичи мозъци! Щом изчезне този проблем, ще хапнем всички на корем. Ще хапна аз, ще хапнеш и ти, щом изчезне стражата в миг. Много добре! Много добре! Много добре! Много добре! Свежо месце ще хапнем с теб.